You ready? Let's go. Eh. Oh. Животът е пълен с изненади, препятствия, бариери и прегради. От този корумпиран свят ми се гади. Богатия от бедния не спира да гради. А нашия свят кога ще се оправи? Животът става все по-суров и куров. А как си помагат българите в Испания? Един умира, а друга за му го запира. А трети отстрани седи и гледа и саира. Дами и господа, добре дошли на панаира. Ашния не спира, парите да допира. Но какво да се прави? Животът е такъв, не може винаги да си пръв. В един момент може да си на върха и внезапно да паднеш на ръба на пропастта. Но никога няма да си по-пустър и грешката в живота си те промена. Но ето аз дишам, работя, живея и стихове пиша, те както умея. Живота се гледа ме строго по двери, но те не разбират, че мразя живота. Напротив, дори да умирам, респект на живота винаги ще имам. Много обичам да пуша кос. Много обичам да пуша кос. Много обичам да пуша кос. И зимно време после да се разкарвам кос.